София бе завладяна от адреналин и високи скорости през изминалия уикенд. Последният кръг от националния дрифт шампионат се проведе в София. Над преварата за пореден път събра най-добрите дрифт пилоти заедно. Последен кръг от най-зрелищната дисциплина, мога да кажа, пистова дисциплина в България. Виждам, че твоето настроение е изключително добро. Предполагам, графика върви по план. Освен, че ми е добро настроението, времето отново за пореден път е с нас. Както всички знаят, дрифта ни трябва сухо време. Да, успяхме да направим състезание в София, което е голям пробив. Не се е случвало от много време и изобщо състезания по чапката на БФАС не са правени от както беше последната писта София. Освен, че вървиме по график, супер доволен съм от пилотите, наистина на края на сезона, но дисциплината убива. Могат да ни завидат много по-стари дисциплини от нас. Евала права на всеки един от тях, който е дошъл. Имаме 40 участника, имаме 3 чуждестранни участника. Мина квалификацията по план. Съвсем след малко ще разберем и резултатите. В момента съдята ни, който също е чужденец, ги пресмятат, подреждат класирането и на официалното откриване ще разберем как са се случили нещата. А квалификациите промениха ли вашите очаквания за нещата или то така ли иначе пилотите са ясни, колите им също, както и възможностите и реално всичко е в това дали имат късмет, дали са добре подготвени и как се представят? Въпреки всичко, въпреки че последен финален кръг за сезона, отново имам нови хора, които се приобщават към дрифт обществото. Повечето са ясни. Класирането е уникално в момента. Първите двама са с еднакви точки от състезанията до момента. На това състезание ще се реши шампионската титла. Третият в класирането е на само една точка зад тях. Уникално състезание. Най-добрите ни пилоти, европейски шампиони, шампиони на България, шампиони на Румъния са на пистата и се раздават по невероятен начин. Шеметно представяне и незабравимо изживяване за всички ни. След квалификациите, както знаем, се определят 16-те най-добри, които влизат в директни елиминации за призовите позиции. Официалното откриване се даде с представяне на всички пилоти. Връчени им бяха грамоти и освен по няколко думи за всеки един от пилотите, зрителите успяха да видят доста обстойно автомобилите им, преди да стартират в размазващите битки. Дължително подгряване на гумите преди всеки батъл, а в първия батъл ще видим Светослав Трайков срещу Ники Николов. Това е старта на първия батъл в последния финален кръг. Светослав Трайков е с водеща позиция в този батъл. В първия рън Светло е първи автомобил, а преследващ е Ники. Целта на първия е да кара по идеалната линия, която е направил от квалификацията, а целта на втория пилот е да може да кара максимално близо до него, съответно без да се завърта. В случая резултата е в полза на Светлю. Няколко часа в тази изключително силна обстановка, много напрежение у пилотите и, разбира се, най-вече професионализъм. Добрите умения не остават по-назад, тъй като техничната писта предизвика още повече всички участници. Всичко това продължи до тъмно. Подробен репортаж от последния кръг на националния дрифт шампионат очаквайте съвсем скоро, единствено в програмата на Хоби ТВ.